Добър ден, Вибокс, днес играя Saints Row. Също за да кажа хора на Vbox и на YouTube. Така, както казах, днес играя Saints Row. Ето е моята къщичка. Така, банята ми. И днес ще ви показвам моята къща. Тук, днеска ще снимам, сега е 12:57, аз ще снимам някъде до 1:05. Имаме още 7 минутки. Тук да покажа всички работи, нали? Тук си имам чиста градинка, който иска да види. Така, тук гледка, нали, тераста тук горе пък може да се скарате с такова, че да се прибивате тук с парашути и такива срамоти. Ще сложа, значи, това. В миналия клип бях сложил играта за описанието. Ако трябва пак ще сложа, нали? Ако искате. Това е нещо като втора част на миналия епизод. И сега ще се фърля леса, когато ще стане. И ще умра сигурно. Но, ето, както виждате, опа, сета джумпинг, о боже, умря. Сега ще снимам, нали, малко долу. Тук долу сега ще снимам, до сега снимах горе, сега ще снимам малко пък долу. Надявам се видеото да няма много лак, фаща до 17 описа. Няма да има сигурно много лака, но все пак. Извинявам се за... Ако има лак, се извинявам. Така, ето ма, вижте ма на светлина. Значи, тук готвените кескове, тук, до щито, тук и мине така. Защото да го ударим ли с патата. Ето пата, ето готово. Ето, Vbox, вижте. Готино. Този да го ударим ли с патата? Как му минава. Не си се измъкнал моето момче. Този пак как си мисля, че ще избяга. Иде зад линейката. Тук е така прикляквам. Айде. Скоро може да качвам клипове на CS. Значи да се разберем, ще качвам клипове на 4, на 5 игри. Едната е Saints Row, една игра, Minecraft, 2 игри, Euro Truck Simulator, скоро след около 1-2 дена ще почна и там да качвам. 3 станаха. Също, друга, коя ще да качвам? Да, на Happy Wheel ще качвам. Вече станаха 4. И петата е само да се сетя хора, коя беше. Чакайте, слождава. Кой е? Тук съм Vbox. Не видите ма за чакането. Леко ме се е поправил лага вече. Ето го тоста пак. Точно на цели явно, а няма да му стане. Чакайте, искам да видя нещо. Само да ви кажа, че леко съм читнал. Извинете ме. Защото имам 8 милиона и нещо. Ама то все пак не мене. Аз те с 8 милиона не ги ползвам, защото аз съм си облякан, но вижте ми чантичка, таква е хубава. Аз съм си облякан, тъй че аз ги ползвам.
които, нали, си мисля, че съм изламник. Не съм. Пък и все пак аз тези пари ги харча само за патрони, за такива работи, тъй че някой да не си помисли, че читвам много. Тъй, за патрони. Даже подминах сега и за патроните. Ето хора, аз нищо тайно няма да крия от вас, така че аз нищо тайно няма да правя, нали, от вас. Добре, имаме още 3 минути. Аз 3-4, де. Казах, че ще снимам до 1.5, ама до 1.7, аре. Да има повече за вибоксите на YouTube. Сега, ако някой, нали, е разбрал, то може би всички, които гледате клипа, ще разберете, че ще зареждам патрони. В смисъл такъв, нали, аз съм си добавил чита за безкрайни патрони, ама както виждате, не го ползвам. Така, добре, готов съм, заредих се яката. Така, че сега. Не. Първо да обменя оръжията. Грид. Тук няма нови. Аз скрип weapon. Тук ли беше това? Да, значи искам. Ето това. Сега дам така. Сега дам баран. Айде, заредим си. И да продължаваме. Така имам още. Ето, както виждате, това оръжие направо ги пръска всичките. Гледиска. Ето, както виждате, направо пръска кръв ли това каквото. Сега се фърляте, е така. Както виждате, намерихме пари. И аз да жиля, за кой не мога да мърдам заради тая поща. Вече може да се мърда. Ще има линк в описанието как можете да играете, нали, мултиплеер. Тоест аз ще сложа програмата, там линка за програмата. И играта може да се играе безплатно. Ние точно днеска даже, това днеска го разбрахме с един мой приятел, че май ставало. Добре, обаче тези пари не мога да намеря, тъй че се отказвам. Добре, имаме още 2 минути. Да, поиграем. Така. Сега така дрифтите. Този го събаряте. И сега ще ви покажа, гледайте един номер. Рушете всичко. И сега гледайте какво става. И се хвърляте. Точно можете да те минути. Горя, боже. Бум. Както виждате, колата ми гори. Така че всеки момент ще фърля и бързо! Айде, майко. Благодаря за често много такова. Сега тук трябва да се обдувам. Нали го знаете, че дежа. Откъде сега трябва да се обдувам. Не имам. Къдете? Тъй се прескача готино. Така можете. Юпи! И паче на срещното платно. Опитвам се да стигна до... Добре, и сега ще спра клипа. Добре, както казах, ще има линк в описанието как можете да играете играта мултиплеер. Аз бях Minecraft Dono 6, ще кача в YouTube в Vbox-а. Моля ви, гледайте и давайте лайкове. Чао!